Тук правим една баня, хубава баня, правим тук. Румен прави тук хубави работи. Всички хубави работи прави това майстор тук. Дизелите прави тук. Професионални работи прави тук. Прави всичко това човек. Прави хубави работи тук. Зидарийки, микарийки тук. Комини, момини прави. Буфери, мофери прави тук. Работи. Всичко се работи професионално тук. Нищо мазано. Слага тази тухличка. Намъркам обърнете ръка му.